Да, какво става, хора? Аз съм Валдове и днеска сме с още един райд. Това е Знаете, хора, на... аз съм Шоган. Да. PvP 1904. На Томов. Къде ме телепортна са? 1914. Няма да можеш да чупиш. Пази се. Аре, давай. И фекшена го клаймнах току-що, защото пауъра им е... Го намерихме под водата. Да, ето тук има разни неща. Гледам на небе. Сега ще видим какво има. Тук има, като гледам, защитени честове. Празен. Всичко ли е празен? Опа! Фулки! Оказах на мен това. Абе, не граби всичко, бе. Не знам, аз съм лош и затова грабя всичко. Добре. О, тук има XP бутълки, ако ти трябва. Опа, тук трябва коин. Коин. Материали за пошънки. Ченки. Я чакай преди да отварям другите честове. Се изпразна малко. Да, и аз също. О, 63 ейпълки. Ще си ги взема. Дай един стак. Добре. Дай един стак. Ето. Чакай. Ей ти това. Ама дай ми 9 или там дай 5-4. Не, нищо годи. Не ги искам. Аз имам много. Некви кирки. О, може ли да взема фул част? Аз имам фул. Не ми трябва. Взимай тук отваряй. Що щупи? Чакай малко. Чакай, че нищо не вижда. Да, както виждате ми махнаха това. Тук има фулбол. Взимай го, но аз не ползвам болга. Айде. Еми, я да видим нещо. Я чакай копна, може да има още. Малко фул, какво искаш? Толкова. Пак е добре, пак е за нещо. Давай, давай. И като гледам, май няма нищо друго. Поне взехме малко фул. Ако искаш да вземем това, материалите за плашники. Аз ще взема тук обсидиана. Хенците. Опа, това не трябваше да го показвам. Кое? Нищо, отворих брелник станда без да иска. Ава. С кой пак си? С моя си. Мале. Нищо. Чакай. Сета. Да, това е моя пак. Май не се видя нищо така. Така. Чакай, да, той се справя. Това клип. Я искам само да видя отдолу как е. Чакай. Не! Защо гръмна са? Чакай, служи пак осветение, ама от другата страна ни гръми, защото искам да видя как е точно. Стой така. Чакай са. Значи... ако мога да видя. Супер. Така. Мисля, че това ще е от този рейд. Мисля да го направя клипа, ако намерим още един райд. Ще ги съедина. Малък рейд, супер. Довиждане, деца. Чао. Тези мисля, че са празни. Не, тук няма нищо.
upgrade с главата. Добре. Ще оставя това тук. Да си прибера нещата. 3 фул меч, това е добре. Така. Ще оставя тук всичко за сега. Да отида да обра полшаките. Да видим. Фаярки ще ми трябват и без това нямам нито една. Ако някой има хлон за райд, който не може да го райдне, може да ми пише отдолу под клипа. Аз ще се опитам да го райдна, може и да не мога. И ще делкам айтеми. Ще ги взема се пак. Оп, странички. Да проверим за хелки. Според мен има нещо тук отзад. Не, няма. И както гледам, май това ще от този райд. Да, преди такова. Да бутнем цялата платичка. Да ви направим мазъл на хората. Може и да райдната преди мен. Така. Тук също слагаме стабилно TNT. Даже се запали. Уоу. Silver фишове. Веднага тръгнах. Така. Тук има някакви работи. Да, и тази ферма. Няма да я махнем. Не ми харесва. Добре хора, това ще от райд. Като намеря друг, ще пусна пак клипа и после ще съединя трите клипа, т.е. трите райда в един.